Аре, дай му да ближи. Борба за живот гледа. Да му дам бутилката с ракията да го снимаш. Чак, гледай, задните кръчета не го държат, чак. Виж как ръфа това чинията, гледай го. О, Миме, здравей. Здравей. Много ръфа си бе, малкия. Дай му една пържола. Не сте пържола, бе. Откъде я знаеш? Не знам. Виж как отиде сам по Я ракията. сбира, пробвай. Като Риша залита, тук. Не, аз ти казвам, да, и виж кръчетата чак. Отзад, ако го фанеш Ники, тя съм да кръчеше, кажеш, че чак му е трудно, така го е изкривила и е застанал. Виж как ръфа чинията, как се е доста. Дюд, напили са. Накрая ще падне отзад. Усещаш как ръфа Ама аз чинията? ще му свършим и по-хубаво напред пътни чинихте, той да дойде. Ела, миличък, ела насам. Ела, душичка. Ела, миличко. Клепос ли там? О, не може! Душичка. Борба за живот, виж го. Ела, слънче. Хайде, ела. Така, ръфе. Браво. И чак, гледаш, Голям звер, бе. На славите кристалните чиния завинаха. С задните крака чак. Берта, ай, моето момиче. Ела тука, Берти. Берта, ела тука, виж къде е Ешко-Бешко. Той дърпа с такова, те забити му са здрави, как. Бърче, това е кристал. Чай ти е да някой пластмасово за еднократна употреба. Сирене няма ли да е, бе? Не. Това ли? Не иска. Ей, Бертичка, ето пренебрегнахме ли те, мила? Искаш ли ракийка, слънче? Пренебрегнахме ли те, миличка? Ревни си. Ближи ли бутилки? О,